Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес си играем FIFA 18 и продължаваме с The Journey. Така, да видим какво имаме сега. Тук имаме атрибути глупости. Еми добре, да продължаваме напред. Да видим какво ще се случи в днешният епизод. Дрън! You're a mate. You're gonna be fine. It's just like a post-match interview, except you'll be sitting down and not sweating. Well, you'll be sitting Малко down. Малко май се притеснил. Нищо да е. Hey, Michael. Is it true that the club's offered Alex a new contract? It's priority number one now, Jim. Might even have a few surprises for him if we're lucky. Oh, good, good. Just as long as Alex isn't worried. All that matters to him now is a new season. It's not just about the new season, Jim. It's got to be the deal that sets him up for life. Oh, добре. You know, I wish Harold had had someone like you. I really do. You'll be fine, love. Just be yourself. Well, that's easy for you to say. It's real Ferdinand. And you're Alex Hunter. Alex. Alex. Ida. Hey. Thanks for coming out, man. Mate, nice to meet you. No problem. Look, I'm sorry to be a bit of a fanboy, but I used to watch you growing up as a kid. You, Giggsy, Ronaldo. I never imagined being here with you in front of the cameras. You trying to make me feel old? Nah. Кара го да се чувства стар. Вау. Малко не ми причаше на Рио, ама... I'm Alex Hunter. This is Once to Watch. We go back 12 months ago, without a professional contract, then you have to go through an exit trial and find a club. Now, you're an FA Cup winner. What made it happen, Alex? Mm, a lot of it comes out of hard work, but also having the face of the manager, especially as a young player. That really gives you the confidence to go out there and express yourself. И статуировката на врата, дет съм си направил, мале колко грозно седи с костюм. Вау. When you got the game in your blood. I mean, това съвсем забравих. Ама аз тук я знам, че ще ми правят такива простоти тук интервюта. Decent player too, eh? I heard that he came in after the FA Cup final. Is that true? First time I'd seen him since he left, moved to the States 8 years ago. Have you seen much of him since? To be honest, he's just not a part of my life. My mom, my granddad, they're my family. To be honest, I really rather not be talking about Harold. Another big part of you coming up was your old boyhood mate Gareth Walker. A great rivalry there between the two of you now. Tell me if this is a load of rubbish, but I heard things got a little bit scrappy between you two towards the end. Is that right? Yeah, there's a lot of history there. We used to play football in the street together when we were kids, joined our first youth club together, signed for the same professional team. But it's hard. Everything changed. We were 17, just left home. Suddenly your whole life gets turned upside down and you gotta work out pretty quickly who you can trust and who you can't. In the end, I guess everyone reacts to pressure differently. Look, I think Gaz and I put a lot of stuff behind us after the FA Cup final. Maybe we both grew up a bit. But don't get me wrong, there's still a healthy rivalry there. Even when we were kids, we used to try and constantly outscore each other. Listen, so who would usually win then? I mean, that might not be shit fast. Our rivalry always came second. We always put the team first. If we played together again, I'm sure it'd be the same. So, Alex Hunter, thanks for coming, man, and talking to us today. Good luck on a new season. Cheers. Айде да започваме.
So that's it, man. We're done. Well, good job, mate. Малко се препути майко героя ми. And that was intense. Listen, we're just getting to the real stuff. That's what you want. But you did good, man. It was nice. All right? Well, good luck in the new season, man. All right, mate. Oh! Up next. Yeah. Guess we're the ones to watch, eh? Mr. Hunter, Mrs. Hunter. It's been a while. Тък му говорихме за него и той се появява. Only seems right. Things have changed a bit, haven't they? They certainly have. We'll be outside, Alex. Top class, Alex, as expected. Gareth, didn't know they had you for this. Why would you? Haven't been my agent since that mess of a transfer, have you? Yeah, well, sir. Business is unpredictable, you know it is. Yeah, well, I got a run. Good work today, yeah? See you later. Mate, you're not still with that guy, are you? Of course, man. Why not? He's done right by me. Well, you're one of the few. What's that supposed to mean? Listen, mate. On the level, just ask around. Taylor, he's a bit of a joke. He's a big part of my transfer blowing up the way it did. Oi, Gaz. You ready to go, mate? Guess that's me. It's good to see you, bruv. Брофист! Чукни бе! А, така. Някакво много отчаяно. Alright. Good to see you, man. You too. Great job last season. Thanks very much. Hello, everyone. You alright? Айде, махайте го тоя. Айде, къш, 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 къш. Добре. Да видим какво предстои да се случи. Така, добре, продължаваме. Има някакви нови неща в гардеробчето. Welcome, boss. Might be nice to pick up some silverware on this tour. Get out of here. You have to earn it first, Hunter. All we have to do is beat Real Madrid in the semis, then either LA Galaxy or Bayern Munich. Той каза се, но тук някакви селски отбори. Какво е това? Ако мога да разбера. Something you wish to tell us, mon ami? Seems Lily here believes everything he reads. He still thinks the moon landings were filmed in a movie studio. If the day comes when I decide to leave, you will all know about it first, not the press. When will that be? Добре, какво видя толкова? Така, доколкото разбрах, ще играем с Реал Мадрид сега. Добре. Тук няма да променям нищо. Така. Точно така. Да започваме! Дали ще разбием белият балет или ще бъдем разбити сега? Ще разберем. Да играя като Хънтър или да играя като отбор? Ами... мисля, че по-добре ще бъде да играя като отбор. Та-дам-та-дам! Оу, аз съм до Бензема. Супер! Да му щупя краката още преди да сме започнали. Я чай бе, до Роналдо. Леле! Леле! Видях ме извънземно. Ой, той ме гледа. Александър, right? You look good last season, kid. Cheers. Have a good match. Yeah, you too. I will see what I can do. Щастлив е моя. Браво. Така. Ами... да започваме! Оооо, сега добър пас! Изстрел на Ериксен! Оооо, това беше добра възможност!
Ето как можеха да ми я зашият. Не забравяйте, че играй на Legendary. Сега добра възможност, мале! Ако бях карал рейтинга, щеше да ми се изпомпа. Гледайте повторението. Тук май можех и да си я поема. Или по-скоро да бях пробвал в другия ъгъл. Не, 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 мале, как ми я заши? Седя и гледам безучастно. Вау. Ами, добре. Ето повторение от това какво се случи. Не съм и вярвал, че оттам ще вкара, ама... Ай, засада. О, добре. Айде! Заминахме. Тия ни напълниха кошниците. Така. Губим се 2 на 0, но искам да кажа нещо много важно. Трябва да вдигна времето на играта, понеже първото по време мина като 2 минути. Аз една-две атаки направих. Вижте, те имат 4 стрела, аз имам 2 игра на Legendary. Това не става като на Semi Pro или на тия по-низките да минам през тях като конуси. Затова трябва да вдигна времето със сигурност, за да мога да постигна нещо. Тук сега дават някакво много измислено нарушение, което видяхте. Аз просто играх с топката и... Той е съдята даден нарушение. Оу! Освен това извадих и късмет при тази ситуация. Ето сега. Добра възможност, връщаме топката и стрел! И какъв пропуск! Погледнах тъп. Охо! Айде вкари пак ти веднъж, бе! Ето сега възможност! И да му се не види! Добре! Все още съм близо до наказателното поле. Бум! Разгеле! Разгеле! Вкарахме! Има доста разлика от синглплеера и онлайна и... Ще ми е малко трудно в началото, но... Има време. Няма да свърши, докато се научи. Спокойно. Ох, какъв пас само на Алекс Чо! Ох, какъв пас! Сега ще ме върна, защото е пич! И Алекс ще стреля и... Браво. Служи край на матча. Евала момче. Е, с усмивка. Хи-хи-хи, закупихме. Ау да. Така. Говорят си. Радва се. Сега се радвам повече, ако видя Меси. Кво? Пари ли ще му дрънчиш, а? А? Пари ли не ти стигнаха, бе, момче? Добре, все тая. Рейтинга ни е ужасяващ. Я да видим как сме се справили. Имаме... Оу! Пасовете са 85%, това е добре. 25 touches и 18 да passes completed. Нито един key pass. Освен това имаме един точен изстрел, което е добре, и един неточен. 20 стрела много е малко, но... Знаете, на такава трудност и с това малко време ви казах, че трудно става. Охо, той му е подарил фланелката му. Hey, you really starting to make a name for yourself. Maybe you should come play for Real. That means a lot coming from you, man. Ronaldo knows a good player when he sees one. Тоя. Това ако ставаше така наистина. Ай сега той е млад, може да стане. Ако има някакъв такъв пич. Ау. О, 2000 паунда! Кой ти ги дава? Мали... Толкова си пари имам в хазната аз, бе. Защо не си знам парите, бе? Бре. Оу.
шутинга от неточност, от неточи удари ми се вдига. Ми добре. Почти не мръднахме. Но все тая, има още доста мачове, така че с един мач не свършва всичко. Видим. О, имаме тренировка! Супер! Любимото ми нещо. Не обичам тренировките. За тях обаче по-лесно с джойстик да се правят, понеже с клавиатурата пробвах на тренинга, дето си е по принцип на фифата и да. Искам финишинга да си вдигна. Не забравяйте, че след като... няма да го симулирам. Не забравяйте, че след като свърша с Александър, той ми се прехвърля в Ultimate Team-а, така че трябва да го направим зоп. И така, започваме. О, той е за време, бе. Чайте да не се лигава. 900. Ей, изкарах какво? Града. В него. О, защо съм толкова зле, бе? О, това ще го преповтарам. Леле, той с левия крак е като с патерица. Алеле, брат. Аз чакам от тебе гол да вкараш. А така. И не така. И не е така. Айде. Вот. Това ми хареса. Бум. Това не ми хареса. Още един. Добре, последен. Това трябва да го вкарам. А така. На място, момче. Екселент. Супер. Ху. Продължаваме нататък. Jumping 56. Абе ти да не си джудже, бе. Странно. Добре. С левия крак, като знам как бие... Ей, града, аз ви казах. Като знам как бие с левия крак, направо ми става лошо. Добре, вкарах. Имам време, като минавам през тия ми дава бонус чета, така че... Искам да оцеля това горе... Ей, не бе! Така. Това трябваше свине да загубя. О, фак. Нямам време, това май ще го ретрайна. Също може да се справи добре, я да видим. Ба. Би. Охо! Не. Няма как да съм би. Бум! Много се бавя. Не! Ето затова казвам, че контролера понякога помага. За да ги целя тия малко по-добре. Ау, това му дали бъбрека, често. Дали ще успея да го направя зе изобщо? О! Това ми хареса. Града! Не! О, добре, направи го. Тая града накрая ми изкара къла. Да видим, имаме ли още днешната тренировка или се направихме? Май ще има още едно последно. А, не. Добре. Бум, финишинга, почти. А, не, всъщност ми се вдигна. Окей. Чай са. Добре. Това са две различни неща. Окей, продължаваме напред. Blimey, Hunter, you ate something different this morning. You were a monster out there. The rest of you, be like Hunter. А така. Бъди като мен! Бъди машина! Ху! Време за почивка и следващия матч ще го направим обаче следващия път, понеже трябва да оправя тези неща, които ви казах. И днес така имаше доста история, така че мисля, че това беше достатъчно за днес. Надявам се клипа да ви хареса, ако така му харесате, да оставите преди коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сидя всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!